Може ли да ми изборите 3 тунинг части за 30 секунди, които променят коренно визията на автомобила? Коренно визията? Точно така. М-пакет. Добре. AMG пакет също. Добре. Джанти. Джантите също е отговор, да. Какво ви прави впечатление в автомобила на мъжа? Да кажем, идва да ви вземе от някъде и кое е първото нещо, което ви прави впечатление в неговия автомобил? Колко е чист. Ако можете да си изберете всяка една марка автомобил, за да спечелите състезание, коя ще е тя? BMW M5 225. Ако направя 1000 коня. Някоя марка, която примерно никога не бихте искали да си вземете такава кола, може защото е чуплива или просто не ви харесва чисто визуално. По принцип много ме кефят BMW-та, обаче има смесени мнения за тях. И аз съм така, ако изкарам много пари, ще си взема BMW да си го поддържам, ама сега нямам тия финанси. Ами в такъв случай спечелихте се безплатен реглаж на вашия автомобил от Xenoni LED Center и 20 лева. Заповядайте. Това е автомобил преди, а това е след поставянето на LED кружки от Xenoni LED Center. Посетете на нашите обекти.